и неговото ето стигна чак отвъд океана. Днес гласовете идват отново, вече други, отблизо и далеч, от хора, които носят България в сърцето си, защото сме свободни и можем да бъдем навсякъде по света. Но пак да се връщаме тук, нали така, Данчо? Да, кръвта ни зове. Параскева Джукелова и аз, Йордан Данчев, също се върнахме в този специален ден в нашия роден град, за да бъдем посланници, кореспонденти, пренасящи послания, за да си спомним и съпреживеем заедно. Своите записки по българските въстания Захари Стоянов описва една нощ в местността Оборище. Нощ тиха и тъмна, а по пътеките между дърветата проблясват фанери. Един след друг пристигат въстаниците. Светлинки в тъмнината, които се събират на едно място като знак, че идва часът на свободата. Тази вечер светлината пристигна тук, чрез вас. Пламъкът на свободата е жив. Жив в факлите на панагюрци и гости на града, носещи своята българска гордост, със знамена, с образите на героите, с символи и послания. Жив е в сърцата ни. И когато те започват да бият в един такт, пламъкът отново се разгаря. Духът на април 1876 ни събира. Той живее в спомена за смелостта, за бунта, за заклятието на Оборище. Живее в дома на девойката Райна, извезала нишките на свободата. Днес духът е свободен в улица, пазен в дома и в семейство, силен в очите на децата. Духът на април сега е във всекидневната свобода, но и в спомена как тя беше извоювана. Панагюрище е живо, свободно. Панагюрище помни. Видяхте, че до там директно. Сто и 50 години ни делят от онзи април, в който България избра да гори, а не да коленичи. 150 години, а паметта още кърви. 150 години, а ехото на крясъците още не е заглъхнало. А беше Рубия, родена от жестокост. Родила страх, мълчание, отчаяние. Робството не е само верига, то е страхът да казваш истина, да изречеш името си. То е да вървиш с наведена глава и очи вперени в нозете, да забравиш, че си човек. Докато изгубиш гласа на душата си.
Thank you.